the bigs just keep getting bigger. The bigs keep getting bigger. The slimy politicians keep pushing we the little people out of work and out of business, and it's all concentrated in the hands of the few. China's economy powers ahead. Big story here. Old news. What's your top trends of 2021? You know what they are. China. That's right, 21st century. The 21st century is the Chinese century. The 20th century was the American century. The business of America's war, the business of China's business. Здравейте и как сте? Това е Диагноза. Единственото предаване, посветено на истината, на цялата истина и на нищо друго, освен истината, и то не само в тукашното медийно пространство. На всичко отгоре, то ви разказва историческите събития, преди да са станали. Понеже обнародвам този епизод на 2 февруари, нека споделя с вас истината за тази дата, натоварена с перверзии и лъжи. Няма никакъв Петлюв ден, както твърдят комунистическите учени, тези мастурбанти от БАН, бакали в социалистическата псевдонаука. Истината е съвсем банална и прозаична, но е била изопачена, тъй като до идването на власт на комунистите, тези извратеняци, половете извращения са били почти непознати на българите. Нашите предци гледали с насмешка, като на екзотика, на незначителния брой лесбийки и педераси. Ето е истината, цялата истина за 2 февруари. За да спази изискванията на Търновската конституция, княз Фердинанд I, въпреки воплите и клетвите на съпругата си, преданата католичка княгиня Мария Луиза, кръстил престолонаследника княз Борис в православната вяра. Това е станало на 2 февруари 1896 година в най-голямата софийска черква Свети Крал. Наречена така, тъй като в нея до ден днешен се пазят мощите на сръбския крал Стефан, смятан за светец. Черквата е срината в резултат на комунистическия атентат от 16 април 1925 година и е осветена повторно като Света неделя. Престолонаследникът княз Борис вече бил кръстен в католическата вяра, на която принадлежали неговите родители. Макар да има съмнения, че четвърт евреинът Фердинанд тайно изповядвал юдаизма. Католически кръстник на Борис Клемент, Роберт, Мария Пий, Станислав, Сакско-Бургоцки, последният да затвори вратата, бил самият папа Лъв XIII. Православен кръстник на престолонаследника стана руският император Николай II, който проводил специално като свой пълномощник на събитието граф Голенищев Кутузов, генерал. Площадът около черквата и околните улици на 2 февруари 1896 година били изпълнени с въодушевени софиянци. След края на церемонията започнало това, което е съществено за нашата тема. Един от най-богатите столичани бил педерас. Ако не ме лъже паметта, няма да хукна да правя справки, неговото име било Михал или Михалаки. И тъкмо той събрал 20 свои братя по джендърство, както казват сега. Уредил да бъдат облечени с народни носии. Бил наел 10 файтона. Всеки юнак носел точилка, върху която били нахлузени гевречета. От екстравагантния кортеж подхвърляли от тези гевречета на гражданството. Така, в ранния следобед, екзотичната сбирщина поела към минералната баня в Горна баня, за да се кръщава като двугодишното княжче. Това е описано, а старите софиянци го знаеха отлично. Оттам идва и онази прословута фраза, без да ме прощавате, педераси в беневреци и с разкъсани гевреци. Научих я по време на единствената ми студентска бригада, продължила едва седмица.
Винаги съм се старал да мамя системата. Ето откъде тръгва педерастския празник. Тази, а не друга е истината за 2 февруари. А на истинското събитие, кръщенето на престолонаследника, е посветена поредицата от 2 пощенски марки с номинални стойности 15 и 25 стотинки, озаглавена 2 февруари 1896 година. Няма как на вас, но на мен ми стана съвсем ясно, че приятелите на тази медия не само са далеч над стадото и извън тъпите прости тълпи. Кръгозорът на техните социално-политически схващания е далеч по-широк от преобладаващия в номенклатурна Чалгария. Ако не беше комунизмът, тези хора, т.е. вие, драги мои, с вашия поглед достигаш далеч отвъд тесните битови хоризонти на шушумигите, щяхте да бъдете водещите личности в една преуспяваща, движеща се бързо към наистина прекрасно, а не ефимерно бъдеще България. Уви!